Здравейте, скъпи приятели, маркетинг ориентирани хора, предприемачи и креативни личности. Всъщност днес деня ми въобще не минава по продуктивен начин, който изключително много ме натоварва и ме изнервя. Така че реших да използвам времето, което иначе бих похабил и пропилял, за да запиша едно видео, което подготвих преди няколко дни и си го записах в тефтерчето като нещо интересно, което искам да споделя с вас. Най-вече с идеята, ако е възможно това да ви помогне по някакъв начин. Това са петте най-често срещани причини, поради които хората не започват даден бизнес, за който се мислят много време, но в същото време тези причини са валидни за хората, които искат да започнат нещо като, примерно, ето, един YouTube канал, могат да бъдат социални мрежи, може да бъде Instagram акаунт, нещо, което те предизвиква да правиш нещо за хората. И кои са тези пет най-често срещани причини? Можем да ги наречем причини, извинения и факти можем да ги наречем. След всяка една от тези пет точки ще ви дам моето лично мнение, защото се надявам да мога да ви помогна наистина с това и да опровергая всички тези пет точки. Първото от които е... Чета го, да, защото съм си го записал, няма да го запомня всичко това. Че не си експерт. Случва ли се да имаш някаква идея за бизнес и да си кажеш, да, аз не съм експерт по темата, че да продавам тази услуга или пък да съм способен да създам този продукт? Това е абсолютно валидно, ако си мислил някога да създадеш един YouTube канал и си казвал да речем, да бе, аз как ще застана пред една камера и ще обяснявам на хората как да правят нещо, без аз самия да съм експерт в това нещо. Няма никаква логика в това. Да, може би, но как аз бих оборил това твърдение? Защото определено не съм съгласен. Аз ако бях съгласен, в момента нямаше да ме виждате. Пък и да, въобще нямаше да си от тук, ако бях съгласен с това. Според мен това твърдение е грешно, защото реално, за да можеш да бъдеш полезен на някой с информация, споделена в YouTube, в социалните мрежи, или чрез услуга, или чрез продукт, всичко, което трябва да можеш, е да бъдеш по-добър от средното ниво. Значи, ако говорим за YouTube канал, на дадена тема, всичко, което е необходимо, е да знаеш повече от средното ниво на това, което по принцип хората знаят. Канал за кулинарен канал, примерно за готвене. Канал за стил. Защо не? Просто трябва да си една идея над средното ниво. Няма нужда да си експерт в това. Да предоставяш някаква услуга. Разбира се, че има хора, които предоставят тези услуги на високи цени, защото са експерти. Ти като не си експерт, просто няма да взимаш толкова високи цени, ще започнеш много ниско и оттам ще растеш. Но ти можеш да предложиш тази услуга, защото хората, които търсят тази услуга, не е задължително да търсят най-добрия на света. Просто може би нямат времето, за да свършат това, от което имат нужда. Има хиляди варианти, хиляди опции, при които някой би ти платил, за да свършиш някаква услуга, за да му предоставиш една услуга, въпреки че ти не си най-добрия на света, просто можеш да му спестиш време. Аз мисля по този начин, и това е начинът, по който аз създавам нещата. Било то YouTube канала, било то бизнеса, който движим, било то други бизнеси, в които участвам. Всичко е на базата на това. По-добър ли съм от средното ниво? Да. Колко по-добър съм? Е там някъде търся къде е истината. Истината е някъде там. Ако съм експерт, окей, експерт съм. Ако не съм експерт, окей, знам ли достатъчно, за да мога все на някой да бъда полезен? Ето ти го. Това е първата точка. Втората обаче. Не знаеш какво да предложиш. Не знаеш каква услуга да предложиш. Имаш някаква идея за бизнес в дадена сфера, но не знаеш каква услуга да предложиш. Да речем, искаш да си отвориш ресторант. Е, хубаво, каква храна ще предложиш ти в този ресторант? Искаш да направиш YouTube канал за бизнеса ти. Ето, примерно ти, ако си предприемач, искаш да се движиш маркетинга по начина, по който аз го правя, чрез YouTube, обаче си кажеш, добре, какво да предложа? Какво да предложа? Отговорът е много прост. Колкото до социалните мрежи, има две опции. Едната е да документираш, другата е да образоваш. Колкото до примерно, ако имаш ресторант,
Просто да бъдеш различен, да предложиш това, което другите не предлагат, като цяло услугите, да предложиш нещо различно. Не да кажеш, че е различно, не да кажеш, че си различен. Реално услугата ти да е малко по-различна, малко по-добре адаптирана към клиента, защото е услуга. Просто направи това, от което хората имат нужда. Социалните мрежи хората имат нужда да учат, да се забавляват или по някакъв начин това нещо им бъде полезно. В сферата на услугите имат нуждата от това някой да им разреши дарен проблем. Просто някакъв проблем. Окей? Okay? Социалните мрежи трябва нещо да се забавляват. Значи, като цяло има опции. Има опции. Но ти понякога може би не ги виждаш. Що не ги виждаш? Защото си мислиш, харесва маркетинг стратегията да имам YouTube канал. Добре. И какво ще правиш? Цялата маркетинг стратегия се състои от това да бъдеш полезен по някакъв начин. Услугите ти трябва да покриват някаква нужда. Ти трябва да си полезен на някой. YouTube видеята ти, снимките ти в Instagram трябва да покриват някаква нужда, да задоволяват някаква нужда на този, който ще гледа, на таргета ти. Толкова е просто. Ама в същото време е сложно. Да, разбирам го. Просто трябва да седнеш и да помислиш, не просто да си кажеш, аз сега ще стана ютубър, или аз сега ще стана инстаграма, или аз сега ще стана бизнесмен, защото ще предлагам или каква си услуга. Тази услуга може ли да задоволи нуждите на клиента, на таргета, който имаш? Ако ти откриеш отговора на този въпрос, който въобще не е сложен, започваш и успехът ти е на практика гарантиран. Сега, коя е третата точка? Третата точка е страх от камерата, ако си говорим за YouTube или за социалните мрежи, а ако си говорим за бизнес, страх от това, че хората ще видят. Страх от това, че трябва да комуникираш с непознати и да постигаш някакви цели, твои собствени цели, ще трябва да ги постигаш, комуникирайки с непознати хора. Какъв ми е отговор на това? Как мога да го боря това? Не мога. Знаеш какво съм написал тук като отговор? На английски си го написах. Deal with it. Което означава, оправи се. Какво искаш да ти кажа свързано с това? Ако ти се преснеш да станеш пред камерата, окей. Нямам съвет, който да ти дам за това. Единственото, което мога да ти кажа е, заставай пред камерата всеки ден и изведнъж ще се окаже, че нямаш страх. Ако се преснеш от това да говориш с непознати, да си предлагаш услугите или да искаш пари, да искаш заплащане срещу услугите, които предлагаш, защото това е много трудно нещо, когато започваш, за повечето хора. Просто го упражнявай всеки ден. Прави го всеки ден. Който и да си, какъвто и страх да имаш, с практиката ще го пречупиш. Няма друг начин, ще го пречупиш. Особено, ако си гледал видеото Изгори си корабите. Изгледай го това видео, ако си го забравил или ако въобще не си го гледал и ще си дадеш сметка, че просто тръгваш напред, не си оставяш въртичка назад и става каквото става. Ти ще победиш. Сега, четвърта точка е много интересна. Не мислиш, че ще си постоянен. Защо е интересна тая точка? Това наистина е много често срещана причина, по която хората не започват. И е интересна, защото от една страна демонстрира, че ти си отговорен човек, защото си даваш сметка, че цялото това нещо изисква постоянство. От друга гледна точка обаче не си достатъчно отговорен, защото сам на себе си явно се доказва повече от веднъж, че няма как да бъдеш толкова постоянен. Малко е противоречиво, но като цяло най-вече изразява отговорност. Окей, аз бях пред същата дилема преди да започна канала за FlashGate. Знаех, че ще бъде много полезно, ще бъде много смислено и в същото време ще мога да помагам на хората. Но също така знаех, че е пълна глупост да инвестирам време да направя 5 видеа и след това да спра. Просто ще съм си похабил времето. Никакъв смисъл няма. Какво направих тогава? Поставих си таргет, казах си, окей, ако аз мога да направя 10 видеа, значи мога да направя 15, значи мога да направя 20. Таргета не може да са 2, не мога да са 3, защото 2-3 аз мога да направя за един ден. Въпросът е в различни дни да направя 10 видеа. Когато направя 10 видеа, тогава и само тогава мога да публикувам първото. Значи не да ги направя и да ги публикувам, не, аз ги правя, обработвам ги, качвам ги в YouTube, но не ги показвам на никой, не ги публикувам, нищо от това. Може да си кажеш, как така? Ме е така.
мога ли да ги правя тези видеа без да виждам нищо в замяна? Ако мога да направя 10 видеа, си имам иллюзията, че ако мога да направя 10 видеа, значи аз реално съм способен да го направя просто за кеф. Просто защото вярвам, че това е готина идея. Независимо от това, дали ще ми донесе пари или какъвто и да било успех. Просто ще се кефя на факта, че аз поделям нещо, което знам и евентуално помагам на някой. На теб, който си от другата страна на този екран. Направих 12 или 13, преди да се усетя, че съм стигнал до 10. И тогава си казах, аха, може и да не постигна абсолютно постоянство или константно постоянство. Константно постоянство? Whatever. Обаче се някакво постоянство явно имам. Явно, без да виждам никакви резултати, без никой да ми пише коментар, това много ти благодаря, много добро видео или пък много си готин, без да чета аз такива работи, явно мога да създавам видеята, защото това е доказателство, че ги правя, защото наистина вярвам. Първо, че са смислени, второ, че мога да помогна на някой и трето, удовлетворен съм от самия факт, че аз ги правя. Каквото ще да става? И това за мен е супер важно. Ако това условие е покрито и изпълнено, значи мога да направя след 10-то мога да направя 15, 20, 25, 30, 50, 100, 200, 1000. Що да не? Пък и вече съм го правил. Направих 10-те, направих 13-те, 12 или 13 бяха и започнах да ги публикувам. Хубаво обаче, като започнах да ги публикувам, аз реших да започна с минимума в YouTube, който е смисления минимум, което са 2 видеа на седмица. Ако паднеш по 2 видеа на седмица, като цяло алгоритма не те приема много насериозно и няма особен смисъл въобще да го правиш. Да правиш повече, означава по-висока инвестиция. Така че аз реших като за начало да започна с 2 видеа на седмица. Започнах да публикувам тези видеа, всъщност ги програмирах да се публикуват 2 пъти в седмицата. И когато видях, че хората ги гледат, и все повече, 2 човека днес ги гледаха, утре ги гледат 3, в други ден 4, си казах, окей, аз съм зребен. Правим го. Продължих да записвам видеа и да обработвам, докато все още се публикуваха тези първи 12 или 13. Когато те свършиха, аз вече имах още 10-15 готови. Защото мен наистина ме изпълва това нещо и аз го правя наистина с кеф, с удоволствие. И от тогава насам, всъщност един или два пъти съм пропускал видео да се публикува в точния ден, публикувано е ден по-късно или 2 дни по-късно, но това за 2 видеа на седмица мисля, че не съм го изпускал, ако съм го изпускал е било само веднъж. Говорим за над 3 месеца вече. Всяка седмица има по 2 нови видеа. Ето как, аз бях ли сигурен в способността си да бъда постоянен в още един YouTube канал, с който стават 2, които поддържам лични и други за клиенти. Ами, доказах си го, мога да бъда толкова постоянен и го правя. Ето, аз също имах такова чувство на несигурност. Ето ти начин, по който ти можеш да го пробваш. Ако говорим за бизнес обаче, то сигурно си кажеш, що пък ти отиде съвсем към YouTube. Добре, ако говорим за бизнес, искаш да предложиш услуга. Окей? Не дей да създаваш фирма и да се продаваш, все едно можеш да предложиш тази услуга. Просто я предложи на 2-3 приятели. Ако можеш да се справиш, първо предложи им да... Де да знам, всеки петък да им правиш покупката. Да речем, те ти пращат списък, ти отиваш и пазариш за тях. Всеки петък, за 2-3. След това пробвай с някой съсед. Абе, това е много готино, между другото, измисли го. Искам да направя такъв бизнес, обаче не знам дали ще мога да се справим, искам да тествам с тебе. Окей, аз би го направил. Бих му дал списъка, бих му дал определена комисионна, за да отива и да ми прави седмичната покупка за вкъщи като услуга. Пробвай го с 2-3 клиента, с 5 клиента, с 10 клиента. Виж как е. Със сигурност ще намериш много проблеми в целия ти план, но най-вероятно също ще успееш да ги разрешиш. Стигнеш от 10 клиента, симулирани клиента, нали? Това са някакви експерименти. Мисля, че имаш достатъчно познания по сферата, ще познаваш достатъчно проблем, че да можеш да стартираш нещо една идея по-насериозно. Примерно да го направиш за непознат. За абсолютно непознат. Окей? След това, ако това потръгне, отваряй фирма, създавай бизнес модел, ясно описан и стартирай бизнеса. Ето ти го.
Сега, точка номер 5. След всички тези точки, дори да съм те убедил, примерно ти ми казваш, ами ако се проваля, или иначе казвам, страх от провал. Това, човек, ти разбираш ли, че това е супер най-нормалното нещо на света? А всеки се страхува от провал по принцип, преди да има някакъв опит с успех и с провал. Всеки се страхува от провал. Добре, айде да направим една игра на думи. Какво е провала? Провала е липса на успех. Окей, в момента имаш ли успех за дадената идея, която се върти в главата? Имаш ли успех в тази идея? Не. Ти имаш липса на успех, защото не си я започнал, защото се страхуваш да я започнеш, тъй като се страхуваш от провала. Имаш липса на успех. А провала не е ли липса на успех? Значи ти си се провалил. Ти в момента си провален. Тази идея се е провалила, защото просто не е реализирана. Ако ти днес я реализираш, автоматично я изкарваш от графата провалени идеи. Защото най-малкото един ден си опитал. Дали си се отказал, защото просто ти е минал кефа, или се е оказало, че е невъзможно, или много трудно, или каквото и да е, или че не е изгодно, окей. Тогава можеш наистина да го пишеш като провал с дебели букви. Но докато ти не пробваш, единственото нещо, което си постигнал, е провал. Единственото нещо. И е гарантирано. Е, това вече е гарантирано. Провала е гарантиран. Със сигурност слушал тия фрази като който играе печели, който не играе не печели. Не съм съгласен с това. Който играе може да спечели, може и да загуби. Не е сигурно. Но най-сигурното нещо, ако търсиш най-сигурната опция, просто не играй. Защото е сигурно, че няма да спечелиш. Нали? Това е малко като лотарията, въпреки че айде да не споменаваме лотарията тук. Приятели, това видео беше полуимпровизирано. Да, написах с точките, обаче иска да го направя супер искрено, супер импровизирано. Да обоснова всичко, което казвам, да го кажа натурално, защото супер изморен съм. Наистина не мога да си върша истинската работа в момента. Реших да запиша това видео и с искрената цел да бъде полезно. Ако е било полезно, много се радвам да го споделите с ваши приятели или да оставите някакъв коментар, така да ме надъхте. Също така, ако нещо е било неясно или ако има друга причина, оставя нещо в коментарите. Старая се да прочитам всички и да отговарям, но най-важното, дано съм ти бил полезен. И ако е така, преди да стръгнеш, каните, ако си нов, да се абонираш под червеното бутонче. Също така, ако се абонираш и наистина искаш да получаваш известия за това, кога качваме нови видеа, просто кликни върху камбанката, просто за да виждаш. Това се случва около 2 пъти в седмицата. Не вярвам да ти стана досаден чак, така че дай шанс, а пък ако съм ти полезен, супер! Няма по-хубаво нещо от това. Окей, това беше за днес, приятели. Надявам се, ви е харесало. До следващия път. Чао!